Безспорно, голям ден за българския тенис като цяло и в частност и за Григор, защото игра страхотен полуфинал. За съжаление, щеше да е по-хубаво да говорим сега, че се е класирал на финал, но... Уникален матч, който ще влезне в историята на целия тенис. Наистина малко, няколко точки бяха, които ги изпусна грешката в петия сет. Наистина жалко, но радващото е, че той е доста уверен вече, психически е окей. Играе уникален тенис и аз съм сигурен, че от тук нататък той ще показва само хубави резултати. Малко съм изненадан от Рафа. Той също игра уникален тенис. Напомня малко когато беше номер едно. Но наистина уникален матч. И от двамата. И това е общо взето. Повече психическа ли беше битката на корта, отколкото физическа? Да, аз мислех, те играха 5 часа. И физиката беше важна. И психиката също. Така че тениса е... имаш нужда от всичко. И физика, и психика. Много комплексен спорт, така че много тежък матч и за двамата. Според теб на какво се дължи така страхотната форма, в която се намира Григор от началото на 2017 година? Еми той направи доста силна подготовка, близо от 2 месеца беше много концентриран. По-малко медийни изяви и доста събран и уверен. И най-важното, че започна много силно в Брисбен. Там му даде увереност и инерцията е потвърден на Австралиан Опън. Съвсем малко му трябваше да това нещо повече. Изненадан ли си от тази гришомания, когато видяхме и тук в клуба? Много хора са преживяват всичко, което се случва, за съжаление, с такъв тъжен оттенък накрая, но все пак... Еуфорията беше супер. Ние сме гледали много мачове. И полуфинала на Уимбълдън също беше еуфорията уникална. Радващото е, че така хората идват и гледат така българския дух и всичко е супер. Прогноза имаш и за финала според теб от това, което видя от Надал, от това, което видяхме в турнира от Федерер през целия турнир? Финала Федерер. За мен има повече шансове. Все пак има един ден има за... Да, но ще бъде пак, но ще бъде много интересен матч. Мислиш ли така, че след това добро представяне на Григор от началото на годината, още повече хора ще присъстват на турнира тук в София следващия месец? Еми аз съм сигурен, че ще е пълно. Ние имаме много, много огромна зала и разбира се, вече след този успех билетите ще почнат да свършват. Така че аз съм сигурен, че залата ще бъде пълна. Не само за мачовете на грищата. Това е много уникално събитие за българския спорт. И е радостно, че е в София.